И какво става, хора, аз съм Пертълга, днес сме препели крафт и се бием с брадвички. Вие тим ли сте, бе? Много също мен играе. Човек, аз взе цепа изито и вика тим сте. Аз цепа кой ми фане, и двамата ви цепа. И човек, ако искаш, виж конзолата, че нищо е изписал глава ли. Да ти сподила и ако искаш и това, скай. Аз бия по този, който умира. След това да пущам другата ми пляшка. И аз тъй. На Дънчо сето мога на малко, сигурен съм, че. Мисля, двамата ма налагат или? Аз бия по двамата. Аз па бия по който пати. Който е най-малко. Аз един хит на Дънчо, един хит на Пертала, че представяш ли си? Аз не знам на кого. Кой ти хване, Дънчо? Само да видим страничката, още малко имам. О, сега пускам естествения... Убива! Умрите. Че гледай, сега пускам естествения килала. Аха! Я следите! Ух! И как се обърна човек, Дънчо? Какво е? Данча! Какво се, чек? Абе, Пертале, остави малко, дай малко... О, Дънчо, спасявам те, ма биш, окей. О, веско. Ще ми зачупи всичко. Бързо фиксал. Чупилям се читата. Това източи малко, Дънчо, защото по всяка скил на Бащи Пертала. да поизби се чупато е. Защото не знам как се бием. Да. Чао ти. Дънчо, какво ти става на каската, брат? О, още малко става. Ако малко ти възикаш с мен. Не. Чик, ние да бием тук двамата от оде. На изото му се чупика и тя, бутушките. О, майко, бах тази серия, дед визда. Изи 4-4 или Wizard of... Той има на малка пъга, чека. Wizard of печели. Вижте мисията, вижте бутушките колко са. На 0 хита. Wizard of Win. Чао. О, нарче.